милиардер, банкер, монах, хакер, граничар. Има нещо общо между много от гостите ми. Те разказват за отминал период. От тях днешният ми гост е по-различен. Докато гледате това, полицейската му карта е още в десния му джоб. О, да! Напук на шефовете си ми гостува действащо ченге. Полицай с 12 години в системата ли си? Да. Бил ли си част от ударната група за задържане на Геде Боб? Да. Ръцете напред! Напред! Настрани! Настрани! Стреляно ли е по теб с автомат Калашников? Да. Участвал ли си в акция по задържане на Златко Барета? Да. Виж каза, той му дава 8 години, пък се смее. Той знаеше ли предварително за акцията? Да. Отиваме на акция. Лично шефът ти пращал ли те е да охраняваш на частно собственика на Винпром Карнобат? Да. Имение за милиони, автопарк. Внушителен уражен арсенал. По принцип, когато ченгетата те искат в ареста, има три нива, по които това се случва. Ниво едно. За обикновени хорица. Чук-чук. Кой е? Полицията е. Имате призовка за разпит като свидетел. Влизаш на разпите като свидетел. И вуаля. Излизаш като обвиняем. Ниво 2. Контингента. При тях вече не се пита. Обикновено ги хващат в момента на сделката, за да са по-сигурни доказателствата. И после тържествени кадри пред районното, за да може министъра да се похвали колко е ден. Ниво 3. Босове. Но има и друг левел. Арест на криминален лидер от най-високо ниво не се случва и така. Години на събиране на доказателства не могат да се рискуват с неуспешно задържане. Обикновени полицаи там не пипат. Затова в ГДБОП има специално звено черни нинджи, обучени специално за такива ситуации. Спецакцията е проведена от ГДБОП под надзора на Софийската градска прокуратура. И точно черна нинджа ми гостува днес. То е от точно това звено, еквивалент на което са американските СУАТове. В щатите всички агенции като ФБР, граничен патрул, брегова охрана и така нататък си имат своя СУАТ патрул по проблемни случаи. Именно СУАТ офицерите използват оръжия и стратегии на военно ниво. If they don't see any movement, there's a flashbang, so they're trying to draw his attention. I think they're going to open the door. I think we can go in just a little bit tighter maybe, Jamie, now that they're just dragging them out. I don't think it'll escalate into any type of firefight. It'll be in pretty bad shape after the tear gas was shot in there, but it was necessary. В Русия звеното, което е със същата функция като на моя гост, носи името ОМОН. Обикновено или бивши спецназове, или бивши въздушно-десантчици, или военно-морски командоси. Абе, все тегави хора. Пред публика вкарват и шоу. Но стане ли време за действие? Действа. Уйти без тебя, таблетки для сердца, его уже нет. Лекарству нет места, где в жизни лишь бред. Лекарство для любви. Францетата същата служба са я кръстили GIGN. Това е реалната служба, на която звънят за всичко от задържане на босове до тероризъм. Като тези кадри, на които освобождават всички 169 пътници, оправяйки до последния от четирите терористи, посмели да им посегнат. Франция с терористи не преговаря. И още СКО-19 в Великобритания. И особено ямамците в Израел. Тези дори американците бият по подготвеност.
Но между всички тези служби има едно общо. Колкото и да търсих, не можах да намеря човек отвътре, който да е описвал ситуация, в която те не са арестували, а са обслужвали другата страна. Това до сега не се е случвало. Е, днес ще се случи. Декларирам, че ще запазя абсолютна тайна всичко онова, което ми е станало известно за формите, методите и характера на работата в МВР. Известно ми е, че ако наруша тази декларация, ще бъда подведен под съдебна отговорност за издаване на държавна тайна. Тази декларация позната ли ти е? Да. Това, което казваш, осъзнаваш ли какво може да те, докъде може да те доведе? То е напук на декларацията, която ти сам си подписал. Наясно съм, че ще бъда съден. Те сами си го направиха така. Тоест, той е много добре наясно, че за това, което ще направи като действащи в момента полицаи, няма да получи писмена похвала. Нито ще получи топ бонусът до 200 лева, ако те награди министъра. Нито пък ще получи медал, отличие или топ наградата цял знак. Но пък за сметка на това от шефовете си може да получи друга награда. Уволнение. И дело за... Който разгласи информация, представляваща държавна тайна, която му е била поверена или станала известна по служба, се наказва с лишаване от свобода от 2 до 8 години. Но твърди, че риска си струва, защото вие заслужавате да знаете какво правят точно тези, които трябва да ви пазят. Не търси слава и не търси пари. Просто му е писнало шефовете му да го ползват в схемите си като фигурант в компютърна игра. Замолиш, чакайте тук да ви проверим в системата. Е, щом си готов на тези последствия, така да бъде. Получавам помощ за създаването на клипа от същия този, който сам излезе от системата като шеф в НСО. Именно за да каже, че служби е равно на мафия. Полковник Николай Марков. Почти 16 години след този акт го каня в студио Дан Колов, за да чуе реакцията му. Когато действащ полицай в България му разкаже, че днес в системата се случва това. Ето това. Има само един начин клипове като този да бъдат създавани с цялата инвестиция на труд и финанси вложена в тях. При нулева монетизация и никаква моя реклама, то е вашето участие в платформата Patreon, линка към който е в описанието. А част от сумата всеки месец отива за благотворителност. Бъдете част от нея. Но преди всичко, как се влиза в ударната група на БОПа? Слатаджиите в Съединените щати, освен опит в по-низките нива, им искат да могат да стрелят с снайпер. Да управляват всичко от бронирани машини до хеликоптери. Да разбират от апарати за нощно виждане и да могат да участват в операции под прикритие. Руснаците много държат да владееш работа с всичко от Макаров през Бизон та до Драгунов. И разбира се, самбото не случайно е абревиатура на самозащита без оръжие. И без него няма как да минеш. А в България? В България как се става черна нинджа? Аз не знам името ти, което е съвсем умишлено, аз и не искам да го знам, но съм получил достатъчно доказателства от теб, че ти си това, за което се представяш. Да. Защо се свърза с мен? Какво искаш да постигнем с този разговор? Крайно време е хората, които виждат полицая в униформа на улицата, да разберат, че не всичко зависи от него. Да се разбере, че тези хора, колкото и да искат да си свършат работата, те биват спирани по един или по друг начин. Къде е полицейската ти карта? В мен. В теб. Да. Искаш да ти покажа ли? Не бе, няма проблем, ако искаш да ти я покажа. С удоволствие. Моля, оставам. Да, да. Но снимаш ли? Снимам, да. И ела да ти покажа. На полковника по-скоро. Добре.
Може ли да я снимаме? Не. Добре, значи снимай само реакцията на полковника. Не е задължително. Няма да снимаме. Да. Да. Полковник, може ли да потвърдите? Да, да. Добре. Имал ли си друга работа или си полицай цял живот? Цял живот съм бил полицай. Най-добър приятел, той имаше огромното желание да стане полицай. Той ми каза, че има конкурс. Събрахме необходимия брой документи, подадохме ги в 8-мо районно. Критериите в момента са страшно много занижени. Когато аз кандидатствах за 16 места в сектор Метрополитен, се бяхме явили 760 човек. От 760 човек тогава взеха 12. Първо минаш през МВР болница, където там те изследват целия като научна фантастика. Абсолютно всичко. Ако издържиш този изпит, защото има такива, които не го издържат, отиваш на физически изпит, където изпита е за деца от 5 клас. Когато издържиш и този изпит, отиваш в Института по психология. Там е най-голямата секира. Кажем, че съм над 700 въпроса. Като най-често срещания въпрос е, смяташ ли да съм убийство? Първото ми назначение беше на метростанция Сердика. Това, което забелязах, докато бях в сектор Метрополитен, самата структура Метрополитен заплаща да има на метростанция по двама полицая. А ние сме сами. Сектор Метрополитен дава две заплати, МВР дава една, а другата горе. Так как стана част всъщност от ГДБОП? Всяка година Академията на МВР, с частно спортната асоциация, организира различни спортни събития, като ски, бокс, което е най-хубавото нещо в МВР. 10 отбора премериха точен мерник на стрелбище Диана. 8 сформирани от всички структури на МВР. Тренирал съм бокс. И ми се обадиха по телефона и ме поканиха на един коледен турнир. Казах, защо приех не, че съм големия спортист или боксьор, а просто състезанието е 5 дена, в които аз няма да ходя на работа. А наградни фондове нещо? Медал и грамота. Парички не. Парички няма. МВР пари няма. На четвъртия ден се запознах с един господин. Мислих си, че някой, който е дошъл да гледа, тъй като може всеки да идва и да гледа. И след състезанието, т.е. на петия ден, той вече ми каза кой е всъщност. Началникът на отдел наркотици в ГДБОП. Сега нямах година още. Бях пресен. И ме попита дали искам да отида в групата за задържане. Прословутите качулки. Това, като го чуе млад полицай на моите години, се една оцелил шестица от тотото. Приех, цялостно физическия изпит е брутален, за да се... Тогава беше брутален, за да влезеш в ГДБОП. Едно от мучетата си спомням, не издържа, просто припадна. Не издържа. Веднъж влязал, какво стана оттам на сед? Изпаднах, да ти кажа, в някакъв делириум. Толкова много оръжие, освен по филмите, не бях виждал. Самата подготовка, която ми спретнаха тогавашните колеги, ще си я помня за цял живот, защото те бяха професионалисти и в последната си капка кръв. Но аз оръжие с пълнител в него пипнах, може би, след 6 месеца. До тогава опознаваш всяко едно оръжие, как се подхожда към оръжие, как се чисти оръжие. Гледаш си оръжието като бебе. Но работата на сектора, в който госта ми работи, не е перфектна. От една страна са грешките. О, грешки да видиш. Потърпевшите разказват, че тежко въоръжените полицаи ги обиждали, употребили срещу тях електрошок и ги ритали. Аз викам, добре, при кого отиват? И те казват, отиваме срещу вас. Умолявахме, обяснявахме, че бъркат адреса, обаче се оказва, никой нас не ни слуша, освен да ни наричат боклуци. И тази женица минава тънко. Радомир Батко, три пъти влизат на един и същ грешен адрес. Спецполицаи влязоха за трети път на един и същ грешен адрес в Радомир. А тук само такива се качваха тежко въоръжени. И то докато ваши хващат да карат пияни по улиците. Но според госта ми това са белите кахари. А истинският проблем е, че високото ниво гангстери винаги имат информация отвътре. И когато ударната група отива, те отдавна знаят. Първата ми реална мисия беше с едно задържане на един публичен дом. Трябваше да го удариме, тъй като публичният дом се носеше информация, че са малолетни лица на булевард България. Там ми беше първата операция, така да го кажем. И тя приключи комично. Влезнахме, всичко беше по учебник, адреналина сигурно ми удръше 200, усещах си пулса и в петите. Качваме се вече, прочистили първи, втори етаж, качваме се на последния, разбиваме вратата и едно помещение, да кажем, с тези размери, само че цялото остъклено, извъртена работа. И по средата един кашон. И вътре в кашона имаше един вибратор и пише Курзавушев.
Това сериозно ли е, което го кажеш? Това е... Тренахме си с наведена глава. Да, задържахте ли изобщо някой? Кого вибратора? То няма никой. Няма абсолютно никой. Празна. Значи... Вашата група какво прави, когато нямате такава задача? Ти трябва да си в топ форма 24/7. Не седиш в офис, не седиш в... Не, абсолютно нищо с разработките на оперативните работници ние няма. Момчетата тренират. Тренират, пак казвам, натъртвам, тренират. Това са мъже за уважение. Може ли да кажеш общ брой мисии, на които си бил? Над 50. Опиши ми ситуацията, в която стрелят по теб. Лихварство, рекет, бабаите. Тръгваме за реализация, стигаме района вече от униформени полицаи, съответно от районното управление от Цепен. Тръгваме, бутаме вратата и започват изстрели. На пияна глава, друсан. С какво ви стреляш? С автомат Калашников. Цяло чудо от нас. Светията ни опази, до ден днешен го казваме с колегите, когато се чуваме. И не използвахме оръжие срещу лице. Той ни започна с оръжие, а ние го свалихме с тейзър. С тейзър, точно така. Тръгваме си към дирекцията, паркираме, слизаме, а той си тръгва от дирекцията. В същия ден? В същия ден. Това се случва в интервал от 4 часа. Даже тогава не се водеше и задържан. Тръгна си преди нас. Няко се движи и аз. Спокойно може да наречем Златко Баретата подценен герой, за който незаслужено не се говори. За да стрелят със снайпер по теб точно пред съдебната палата, трябва да си специална личност. Раните са тежки, те са 4. За сега това, което знаем, е, че няма опасност за живота на Златомир Иванов. И това е, може би, първата публична стрелба, в която стрелецът не цели главата, а на метър по-надолу. Целта – унижение. Това, което всъщност предизвика много въпроси в случая, е дали Златко Баретата наистина е трябвало да бъде убит или тази стрелба е била за сплашване. Въпросите изникнаха поради това, че никой не се е целил в главата му или поне никой не е стрелял там по най-слабата му зона. Искали ли са от тебе подкрепа по време на избори, примерно да осъществяваш някаква организация. Това не ми се говори за тази. Ред да има. Твърди се, че застъпвате позициите на Мити Очите. Ама, разбираш ли? Ето аз няма как да кажа твърди се това или да докажа, че не е вярно. Лошо има ли? Не, някакви бизнес отношения има ли? Не, няма ли сме никакви бизнес? Айде стига. Според медийни публикации след стрелбата, пари по охрана и за бронирани коли за предвижване на бизнесмена не са жалени. Да. Отиваме на акция. Само че май срещу миш акцията. Искаш да кажеш, че никога не си се занимавал с наркотици? Глупа въпрос, умен отговор не мога да дам. И точно срещу него е акцията, в която госта ми лично участва. Но когато тръгват да влизат, ги чака изненада. Не знаехме къде отиваме с колегите. Качваме се в синята мечта, за която бях ти споменал. Стигаме на топок с място. Не знаеме кой е вътре. А вие не знаете кой ще задържат? Не. Ни казват една идея по-леко, момчета. Звъни ме, отваря се вратата и гледаш господин от видеото. Златко Барета. Поглежда си към Ролекса и казва, момчета, закъсняхте. Чаках ви по-рано. Заповядайте. Кафенце да предложа, чай. Не знам жена ли му беше, приятелка ли, нямам представа коя беше дам. Бяхме 8 човека тогава. Сънете. И тази жена ни направи кекс. На масата имаше кекс и ни попита кафета или чай искате. И ние седим и се гледаме като зайци. То не знаеш как да подходиш тази ситуация. И си тръгна с адвокатите и дали е бил задържан или не, пак не се знае. Той си ни покани, беше изключително любезен. Употребихте ли? Почерпихте ли? Почерпихме се, да ти кажеш. Как полицай може да си купи жилище в София? Да погледнем математиката. Ако госта ми по някакво чудо успява половината от заплатата да къта настрани или 600 лева. За 100 квадрата с общите площи в София ще му трябват 469 месеца. Или малко над 39 години. При това без обзавеждане и процента за брокерче. Но въпреки това моя гост е намерил начин да има свое жилище. Ето какъв.
С абонамент и натискане на камбанката побеждавате алгоритъма и вместо него решавате какво да гледате. Както и помагате на канала да се развие. Всеки човек има значение. По-хубаво от собственото лозе няма. Опитайте новата реколта от собствени лозя на Винпром Карнобат. Да си шеф на Винпрома. Звучи като виц. Но не и за един от най-богатите българи. Миньо Стайков. Ако към Винпрома добавите още 59 фирми, ще разберете за какво става въпрос. А Стайков дава на президента пушка, той пък му връща с държавна награда. Изобщо живот на кино, какъвто ние обикновените, може само да мечтаем. И всичко изглеждало перфектно, докато един ден... Карнобат, митничари запечатаха заводите на Миньо Стайков. Спецакция срещу алкохолния бос Миньо Стайков, той и още 10 негови служители бяха арестувани. И оттам се почва. Арест за сина му. Запори за 130 милиона. Протести в негова защита в Карнобат, където са оплашени, че без него половината град остава на улицата. Някой ги прачал отгоре. Що ни кажат който с някой? Да кажат Бойко Борисов ли? Отиваме и го сваляме. Потвърдение на Илчовски, Гаври в ареста. Служили два групи издевателства в негова затвор, в Гелите и надзирател и го снима. Какво означава издевателство? Сексуално. А по негови собствени думи, дори отровен. След рекордните 2.5 години в ареста, Стайков осъжда България. Но необяснимо сам оттегля иска си. Сами разбирате, че сериозен бизнесмен има нужда от сериозна охрана. И по думите на госта ми я намира точно от неговите шефове. Началника ми звъни по телефона, ела до дирекцията. Ми каза, че има специална задача за мен. И трябва да отида на еди кой адрес. И след един час ми се обади колегата, с който си, да кажем, бяхме най-близки. Заедно по тръчичка, отново при началника. Господин началник, ами извинявай, ние не разбрахме. Не се случва за първи път да обясниш. И ни каза, там отивате и започвате втора работа. Къде отидохте и какво представляваше втората работа? Работата ни беше да возиме за тогавашното време един мастит бизнесмен. Шефа на Винпром Карнобат. Добре. Нали, приехме. Нямаме избор да не приемем. Той като се освети един път пред тебе, ти нямаше избор да не приемеш. Просто няма шанс. Когато отида и се запознахте с този човек? Той вече ни познаваш. Четирима полицая, ще водим един човек. Да. На смени по двама? Да. Не се изискваше нещо да вложиш умствено в това, което правиш. Той искаше от точка А до точка Б да го закараш. Да му помогнеш, ако има някакви пратки, турби, бастуни и каквото и да е било, защото по едно време човека беше го закъсва със здравето. А като часове, как се връзваше това с работата в БОПа? Там вече началника си ти помага. Човек с въпросния господин съм имал денонощия. Прекарани за денонощи. Така беше ни се доверил, че казваш оставете ме у дома. Това трябва да отиде, да кажем, в Бургас. Стигнете в Бургас, ще ви чакат Цанов, предайте му. И ще ти го кажа по този начин, аз от този човек съм ял бял хляб. Лоша дума за него няма да кажа. А не мислиш ли, че му навреждаш със самия факт, че изсветляваш как той си намира охрани? Аз съм сигурен, че той ще го преживее. Сега в действителност, нали, не звучи кой знае какво, но да кажем, започваш на 100 лева, като 76 лева за теб остават, 30 отиват за началник. За колегата 70, за мен 70, 60 за началник. Когато беше в настроение, от 100 лева отивахме на 1000 лева. На ден? На ден. Айде бе. Да. 1000 на ден си взимал? Да. На мой рожден ден не ми беше купил подарък. Той даже не знаеше, че имам рожден ден, макар аз да бях занесъл бомбони, защото се падах там на работа. На следващия ден ми даде 5000 лева. Купи си каквото искаш. Аз не знам какво да ти взема. С януари съм аз отговорник за парите на началника, месец февруари е колегата. Или на колко хора от вашата група е намирал по този начин втора работа паралелно? Да? На всички. На всички? Да, няма човек без втора работа. Но не втора работа, сам да си я намери. Не, не, тя втората работа идва и те намирайте от нас. И нямаш право да откажеш. Няма да се учуда паралелно с нас е да имало и цивилни полицаи, които да следят и нас. Те са като брошките ти оперативните. Няма да ги забележиш никога. Закача се, якото му хапота. Ами, да им сметнем парите. Колко ли взима един полицейски шеф на средно ниво, който си разпределя момчетата да бачкат на частно при бизнесмени и мутри? Имаш 20 момчета. Оня 150 да плаща, при те 50 да влизат. В седмицата това са 7000 лева, в месецът
30, в годината 360 000 лева. А без бонусите и без заплатата. Но в такъв случай изобщо, защо ти е заплата? Две години. Две години. И ме викна началника ми в дирекцията. То на бюрото имаше две заявления. Едно за мен, едно за колегата. И той ми казва, ние бяхме до тук. Приключваме. Не той, а вие. Не. Той, не ние, аз и вие, а само вие. Да, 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 да. Тоест той приключва с нас. Да. Пичове, достатъчно видяхте, достатъчно взехте, стига толкова. И на бюрото имаше две заявления. Едното ми го даде на мен, другото на колегата, който беше края ни в ГДБОП. Мен не преместиха същевременно и колегата. Не просто работата ви за този човек, да. В целия отдел. В целия отдел за нас беше сложен край. Като зачал имахме подарък от въпросния господин. Сумата беше доста, доста голяма. Пликче. Пликче. Доста, доста голямо пликче. Това беше една изключителна добра вноска към закупуването ми на жилище на мен и на моята приятелка. Мене ме преместиха в този отдел за масови безредици. Дневна, нощна, денонощна. Някакви протести. Те пет протестиращи, ние три сектора на работа. И седиш като прани гащи там на жълтите павета. Това е такъв ресурс, който се хъби. Парите, с които си живял, с колко паднаха от този момент нататък? Много, много. За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал е създаден и съществува. Цялата нередактирана история на Ченгето, такава каквато я разказа в студио Данков. 120 минути с какво е да си черна нинджа в България. Колегите, които ще ти изгледат видеото, ще се сетят за случая. Мъж на средна възраст, отвличащ момченце. Над 80 деца. Ти кажа, беше в овче купане. Разбиваме вратата. Ти кога разбра, че всъщност, че пазите индиректно самия Певски? След една година. Въпросът е тие след мене да знаят къде идват. Човек, това е много страшно. Което... Истории от залавяния, стрелби, криминални работи. Пликче. Пликче. Доста, доста голямо пликче. Може ли да я кажем? Какво е да работиш на частно за шефа на Винпрома? Няма проблеми, отидах на границата, падна ми се резово. Качиха ни на една ласка. 12 парчета. То мигранти, само че полицай. Нощувах при една бабичка. И цялата 50 плюс минутна реакция на полковник Марков, който умишлено изчака разказа на Ченгето, за да го почне. А за абонатите в Patreon съм приготвил и един специален клип, създаден от нула специално за тях. Темата Boston Dynamics и военизираните роботи. От това, което чух, аз не мисля, че това момче иска да бъде герой. Той е катастрофирал в себе си с други неща. Употребихте три пъти думата реализация. Да. Тя е последния степен. Тя е петата степен на оперативно-издирвателния цикъл. Да. Това, което е било вашата работа. Ако са се били реализирали всички останали цикли и завършва с реализацията, което е вашата част от нея, вие не може да влезете на място, където няма нищо, има просто един вибратор. Ми явно някакви циклите са били прекъснати. Именно това ви казвам. Ако вие ги познавахте, ако знаете как функционира това нещо и как въобще се случва целият цикъл, вие щяхте да знаете къде се къса. Да, да. Кой е проблема? Би трябвало да знаете, че това, което сте правили при шефа на Винпром, е престъпление. Искам да ви помогна наистина да видите нещо, което може би не сте го видели. Дължата характеристика, знаете ли си? Законът разпознава следното. Тази ваша длъжна характеристика би отишла в съда. Съдия би я видял, че вие сте се занимавал с дейност, която не е съвместима с трудоуправните отношения. И ще ви подведе под съдебна отговорност, вие ще бъдете осъден за това. Няма значение дали началника ви е издал заповед или не. Това няколко пъти казахте тук, че сте доволен от човека, от който сте яли бял хляб. Съзнавате ли, че да ядете бял хляб и да вършите престъпление понякога може да е едно и също? Да. Осъзнавате ли, че може срещу вас да се е провеждала проверка? Да. Това казах и аз. А вие издържали ли сте? Ми явно, щом се не махнали. Не.
А допускахте ли, примерно, че е възможно да сте поставени в такъв режим напълно умишлено и със знанието на ръководството? Плюс още 16 човека ли? Да. В разузнаването се прави с всички. В разузнавателните централи се прави с абсолютно всички служители. Защото, примерно, когато аз съм участвал или, примерно, съм мобилизирал подобни неща, знаете, че, примерно, дори да сте на такова място, трябва да правите опис на средствата, които взимате и да ги предавате всичките на мястото, откъде сте изпратили. Вие не сте го правили. Нещо повече, ползвали сте го за лично благодетелство. И сте доволен от това. Съзнавате ли какво се случва? А така постигаме ли целите да разобличим всъщност системата, че тя има порок? Или всъщност ще постигнем да направим така, че системата работи добре, като ви отстранила вас, където порока е остава при вас? Това чудесно, полковник, до момента, в който в къщи имаш да плащаш 30 годишен заем на банката, иначе ще те изхвърлят от апартамента, в къщите чака жена ти, бременна, и заплатата ти е 1000 лева. Началниците, ръководство, министра и главния секретар го правят. Без да е притиснат от това, че може да плати ток. Директора на СДВР, който пуши пури по 5000 лева. На всеки ден. Така ли беше? Да. Къде са граници? Изключително важни са тези граници. Закона ги е дефинирал тези граници. Те не са морални граници, а са законови граници. Моралната граница е вашата, което казвате, че те са поставени в унизително положение, което той казва. Абсолютно подкрепям всяка дума, която казва за унизителното положение, в което ги. Знаеш ли, че униформените полицаи, които всички виждаме, пишат под индиго? Което ти сам си закупуваш. Листата сам си закупуваш. Униформите ти си ги купувал. Аз моите белезници лично съм си ги купувал. Ти си купувал. 140 лева дадох за белезници. Тъй като тези, които ми дадоха от районното управление, когато тръгнеш да ги слагаш, те не могат да хванат. Те зъбците вече са ми потрити, разбираш? Купуват се сами. Това е вярно. Абсолютно вярно. Знаете ли, аз виждам в това момче интелигентно момче. Това момче има изключително голям потенциал. Това момче и много други момчета, аз виждам, че системата го е загубила. Той отдавна вече не е полицай, нищо, че носи карта. Защо казвате това? Ами защо така го почувствах? Не, просто то сърцето му не е там, значи. Не е там. Вижте, ние бяхме 147 човека в НСО. Единствено аз съм отказал да не участвам в подобно нещо. От 147. Казах не. Затова не. Започнаха проблемите ми обаче. Но това не означава, че моето не беше осребрено в друг вид. Тоест аз получих много повече пари, много повече възможности, отколкото всички други, които се влезоха и взеха реални пари. Всички сега са по-бедни от мен. Знаете ли, сега, когато ви слушам, мисля точно по този начин, че тогава така е трябвало да се направи, обаче с сегашното. Извинявай, мислене. Ти си съгласен с полковник? Абсолютно съгласен. Той е прав от първата до последната си дума, която каза включително и към мене и по описание на системата на МВР. Би ли го направил пак? Ако мога да върна ситуацията, аз въобще не бих кандидатствал в МВР. Независимо дали е заради приятел, близки. Да. Ние с МВР отдавна сме се разделили. Усещам. Права. Полковник. Просто. Иначе те, ако усещат тарикатлък и такива неща, както усещали своите началници, те го попиват. Тоест ние го попиваме. Точно. Ние сме като деца там. Каквото видиш от родителите си, това правиш. Ти представаш ли си живот извън системата? Да, и малко изпадам в ужас. Страх ме е да опитам нещо ново, тъй като на мен най-хубавите ми години от живота минаха в системата на МВР. Такива хора, като това момче, не заслужават, така съдба. Не заслужават. И аз не упреквам него. Не. Проблемът е по-нагоре. В крайна сметка нещата опират до това. Добър герой ли е госта ми, защото с риск за свободата си разказва нещата отвътре? Или не, защото сам е участвал в тях?